през 2016 година България е изплатила обезщетение в размер на 969 000 евро. За 2017 година към днешна дата обезщетенията са вече за 800 000 евро. 799-595. Трябва да се говори не само за върховенство на закона, а и за върховенство на правата на човек. Естествено е, че това са свързани понятия, но акцентирането върху върховенството на правата на човека има своето обществено значение и би накарало институциите във всяко свое действие, във всеки свой акт да се ръководят не просто от буквата на закона, а от стремежа да дават възможност за едно пълно упражняване на правата на човек. За мен като омбудсман ефективната защита на правата на българските граждани не се изчерпва просто с работата по конкретни казуси за нарушение на човешки права, но и с наблюдаване на начина по който се изпълняват в България осъдителните решения на Европейския съд за правата на човек. И тук не става дума само за изплащане на дължимите обезщетения. Тук става дума за системните нарушения на конвенцията, които обикновено се дължат или на лошо законодателство, или на лоши административни практики, как те да бъдат отстранени, така че България да не бъде осъждана отново и отново за повтарящи се нарушения. За съжаление, трябва да го кажа от тази трибуна, често българските институции не предприемат необходимите действия за изпълнение на решенията на съда в Страсбург. В резултат на това се стига до рецидиви, които провокират пилотни решения, които са показател за това, че съществува системен или структурен проблем в изпълнението, в прилагането на Европейската конвенция за правата на човек. Друго утежняващо обстоятелство за решенията на Европейския съд за правата на човека срещу България е факта, че те не са еднотипни. Те са практически по целия спектър от права, защитени от Европейската конвенция, което в крайна сметка не е добър генерален атестат за състоянието на правата на човека в България. Общия брой от висящи дела, които са под наблюдение на Комитета на министрите по отношение на България от момента на присъединяването и до сега, е 262. От общо 649 осъдителни решения на съда в Страсбург срещу България, към момента окончателно са затворени 387, т.е. текущи са 262. За сравнение, Германия от общо 220 осъдителни решения е затворила 200, има висящи 20 дела. Швеция от общо 72 има 70 затворени, висящи 2. Дания от общо 34 дела, 33 са затворени, висящо 1. Франция, която има общо 1006 дела, е успяла да затвори 969 и в момента има текущи 37 дела. С този брой висящи дела, 262, изчислен особено към броя на населението на България, ние имаме един от най-високите дялове неизпълнени решения на съда в Страсбург. От тези текущи 262 дела, 108, цели 108 са в процедура на засилено наблюдение, които са разпределени в 15 групи. За аудиторията не мисля, че е необходимо да изреждам групите, всички ги знаете не по-зле от мен. Но искам да акцентирам на обезпокоителния факт, че България е една от четирите държави, заедно с Турция, Румъния и Грузия, за които е проведена процедура на прехвърляне от обикновено към засилено наблюдение. Според годишния доклад на Комитета на министрите за 2016 година, 7%, цели 7% от общия брой дела под засилено наблюдение се пада на България. Като пред нас само държави, като Русия, Турция и Украина.